SIM карта е Божието Слово, тогава Духът на Бог ще ти каже: почти да се молиш за църквата, почти да се молиш за пастора, почти да се молиш за вдовици, за сирачета, за гонжите. Тогава ще имаш правилната карта и правилното обхват. Амин. Така че вземете картата Божието Слово във вашите сърца. И когато Словото на Бог е във вас и вие се молите, тогава вие можете да имате взаимоотношения. Попитай човек като теб: имаш ли жива връзка с Бога? Имаш ли жива връзка с Бога? Знаете ли, онези, които имат жива връзка с Бога, те ще бъдат спасени и те ще знаят какво се случва с живота им. Днес много хора са в тъмнина и не знаят какво се случва, защото нямат живата връзка с Бога.